преди това обаче ще прескочим до къща на Баш-бай Брадър или Бай-бай Брадър, за да видим как той си обучава питомците, господин Василев. Това не е къща, направо психодиспансер. Не съм съгласен. Не съм съгласен. Баш-бай Брадър! Има с какво да ви изтежават! Говори Баш-бай Брадър! Искам в изповедалнята веднага да ми се яви географката с двата големи глобуса. Черната Златка и Лабе Колумб. Значи, здрасти, бай, брадър, при мен и всичко и так-так. Кай ще се явя в изповедалнята и хора направо так-так се явявам. Бей, хора, само да ви кажа, че от снощи ми излязва една пъпка на бей, иначе всичко ми так-так точно. Ама към 3 часа и нещо да пробива. Бей, хора. Значи, бай, брадър, само да кажа, че това, което се говори за мен не е вярно. Значи, никога не съм била в държавите Англия, Лондон, Азия, Хасково и Тутакан. защото аз ходях ще и так-так. Млъктима с Комрио. Кой те пита къде ни си била? Понеже те видях, че с столиците се оправяш перфектно и бая ми джигна рейтинга, ще отпера още една мисика. Значи вляво от теб съм остала една дъска, тъпа как тебе. Виждаш ли я? Значи, вляво няма никаква дъска, бай, брадъре. Голяма овцач има, другото ляво ма минджил. Видях. Искам от теб да напишеш поне 3 планини в Булгария. Да почвам ли? Аджи, почвай, да те почна аз. Значи искаш да 3 планини. 1 планина, 2 планини, 3 планини. Готово. Примери всички так. Хора няма. Амо, Никомус, не да ги рисуваш, да ги напишеш. Слушай, помагам ти. Вие... Сетих се. Значи първата планина е Видин. Браво! Голяма планина написана, пача. Само така, бай, брадъре, във Видин планина се намира най-високия връх. Примери всички так, който се нарича Мусака. Чай ли? Да не е връх Турлюговеч. Не, защото Турлюговеч се намира в Турция. Няма. Как знаеш много, коя е столицата на Турция, Кухалейко? Значи само искам да ти кажа, че Турция не е столица, а е град в Брюксел. Защото не ги учите тези географии, отивате в Европа и не знаете как да се ориентират. Ако отива в Турция, мина си в Брюксел и влизам в Индия. Те ме знаят и викат Златия къде, викам пускам сапонил и излизам на шамандурата в Поморие и всички ме познават и викат здрасти, Златия, аз викам здрасти, так, всичко и после вечеря в Карнобат. Много ги разбираш, създарма. Я дай още една планина, защото щастлява и голямо плющение те чака, да знаеш. Ще плюща до събарам. Тя са една пълна, не мога да се сети някаква за друга планина, защото аз карам само водниски. Ей, голям индил си, ама за да видиш, че бай, брадър, не е гъба. Кът чеби, ще да видим джокер. Ей, боксерчето, от ММА ли си, от ММС ли си, от СМС ли си, от CNN ли си? И ла веднага в изповедалата. Сега? Бай, брадър, здрасти. Дай пари за пасче. 3 седмици си в къща ми, а чак сега чуем гласа, бе. Урунгел, я вземи да помогнеш на той минджил. Дет на времето си тренира върху него. Ще се чуди овцата ко да напиш. А сега кажи ми, що е плющя толкова с време? Не, значи ние от една година нямам нищо общо. Искам да кажа, че въобще не те харесвам. Въобще няма нещо так. Мъкнема. Въобще не те харесвам, просто... Мъкни, че ме е срам от теб, И мен ме е срам. Мъкне, че и двамата бе качили. След малко ще разберем дали Баш-бай Брадър ще успее наново да направи заварката между Багата и Златка. Заварките след малко си ми... А сега ще занитим една супер здрава и нечуплива реклама. Преди малко Баш-бай Брадър изпитваше Златка и Багата по география. Сега Баш Брадър ще им даде още един час да блеснат с интелект. Има с какво да ви изтежават. Борчето, я с чегни, кажи някоя планина в България, че до вечера всички ще наплюща, а па Златка, дай ще е по трета. Не мога да кажа, срам ме. Жененият ти любовник да каже една планина. Ало, черната, значи подскам, че за последно. Стара... Бай, брадър, сетих се. Стара Загора. Оля, майко, ще умра от срам. Браво, коза. Майка ти, нали учителка по география, Не та ли е научила, овцо? Толкова ме е срам от тебе. Я върви при любовника си. Не мога, защото той е с жена си на един остров в Алпите. И се качи на върха, не мога да сляза. Я кажеш къде се намира този остров, Джофро? Значи, той е на границата ни с Полша и свързва двата бряга на Гейско море и...
Тих бял дом. Веднага спри, пришло че ще запукам. На тебе пиенето ти се отдава толкова, колкото и географията, ба. Храво. Направо ще припадна от срам. Направо ще припадна от срам. Абе, жененият ти любовник, на това ли те научи му? На това и на още нещо, ма забравих го, какво беше. Значи, Така ме е срам. това, че едно време си бил нещо, так не означава, че просто съм режен на момент. Като с нож режа, стилим. Ей, Минджил, докато се срамува, ще ми се пръсти бойлера, бе. Отчиям до вецето да пусна една вода. А ви, Минджили, сминджили, престои време да им направите някоя глупост, да ми оклепате рейтинга. Ей, Златке, толкова си проста. Ма толкова си проста. И айде стига си пускала тук умности и да разсъждаваш, че и без той бай брадър вече го няма. Тъй ли? Той. Къде е бай, брадър? Ти не чуваш ли? Аз мога чува примецки так. Или чувам, или чувам. Къде оти, бай, брадър? Да пикай. Защо ви казах това? Значи, веднага не те харесвам, веднага искам да покая едно парче. А, не. Аз за теб забравил си почти. Те ми припомня. Надей. Какво били сме някога един за друг. Не идвай вече, не. Отдавна любовта я няма тук. Това беше